Снимам в момента. Какво? На мен от време на време. Хотим да пишкам. Къде е тази музика? Иксане, откъде е тази музика? Има някаква музика? А, сетих се. Добре, пожелай ми смет. Да. Знаеш ли какво правя? Стигам 130 мас. После спирам клипа за малко и като стана поне 800 го стартвам. Thank you.
Виданы сокрыты с мелого газом этот кулет. Эспумизан. Бойсу премах излишне для газовы. Лекарства, продукты с середины газа, резанут 6 кулей. При ее потребах прочитать или сапкать.